Гриша Ганчев, силно име, родено на тепиха, в сърцето на българския спорт. Има хора, които не градят само победи, те създават шампиони. От тепиха започна пътят с труд и с вяра, силата на сърцето стана път за поколения спортисти. Когато една ръка те издигне, надеждата получава криле. Когато някой повярва и мечтата побеждава. Чест на онези, които дават вяра. чест на онези, Които държат на думата си. те не побеждават, Само за себе си. те създават Шампионите на утрешния ден. слава на спорта, Слава на неговите хора. колко медали се родиха от една добра дума. Колко шампиони поеха напред благодарение на една вяра. Когато сърцето дава, спортът побеждава. Когато човек помага, историята продължава. Величието не се измерва с богатство, А с ръцете, които издигат